София Ин е бързо развиваща се компания в областта на недвижимите имоти, изградена от професионалисти с дългогодишен опит, специализирана в продажбата на имоти, ново строителство, инвестиционни проекти, посредничество, управление на имоти, строителни дейности, интериорен дизайн и обзавеждане. София Ин работи във всички сегменти на пазара на недвижими имоти. Обслужваме клиентите си на ниво и по стандарти, вдъхновени от най-добрите практики при продажбите и наемите на имоти. Създадохме агенцията, за да осигурим всички необходими услуги в областта на недвижимите имоти на едно място. Успяхме да установим партньорства с множество инвеститори и строители в България. Консултираме както купувачи и наематели на имоти, така също и инвеститори, продавачи и наемодатели, търсещи успешна реализация на своя имот. В стремежа си да осигурим качествено обслужване на нашите клиенти във всички аспекти на покупко-продажбата на недвижими имоти, ние създадохме множество паралелни услуги, така че в резултат можете да получите пълно обслужване на едно място. Основателите и работещите в София Ин разполагат с богат професионален опит в сферата на недвижимите имоти, с реализирани множество успешни сделки. Екипът на агенцията бързо се увеличава, като за качественото осъществяване на голяма част от предлаганите услуги София Ин се доверява на своите професионални партньори.